Добро утро на всички. Казвам се Ивелин Михайлов и днес искам малко да поговорим за правилното смесване на информацията. Как да боравим с информацията така, че да можем да извлечем максимална полза от нея и да си наредим живота по един начин, който да ни направи щастливи. Идеята да поговорим за това ми дойде от хора, с които говоря, които имат информация и от едно и от друго място, но не се научават правилно да смесват информацията и правилно да търсят точно тази информация, която би им помогнала да внедрят две на пръв поглед противоречащи си твърдения. В изобразителното изкуство, понеже от много години работя с художници и ми се отдаде възможност да работя с добри живописци. Разликата между добрия живописец и посредствения е и в смесването на цветовете. Добрия живописец взема обикновените цветове и се умява от тях посредством смесването по такъв начин да ги смеси и да ги направи, че накрая се получава шедьовър. Жена ми беше фризьорка, знам, че смесването на цветовете при боядисването на косата също играе много голяма роля и значение. И тя можеше да прави един много хубав рус цвят, който малко хора можеха да го правят заради смесването на цветовете. По един определен начин се смесва. Същото е с информацията. Понеже ние четем, от една страна, ще дам пример с книгите, които са за финансово образование, финансово грамотяване. Четем книги, които ни казват как да спестяваме. И четем книги, които ни казват как да инвестираме. И хората се объркват и казват кое е правилното. Има различни твърдения, които са против спестяването и против това един човек да се научи как може да си оптимизира финансите. Защото много хора вярват, че тяхните финанси са в това състояние, което е в момента, само единствено защото изкарват малко, а не защото боравят лошо с тях. Много малко хора се учат как да боравят с финансите. И това го виждам, дори моите родители, хора близки до мен, даже и грам не допускат, че те могат да боравят зле с финансите, а мислят, че имат недостатъчно количество от тях и въобще не търсят информация да се научат как да боравят с финансите. И това, което ми направи впечатление, е, че има много хора, които намират извинение да не четат литература, защото казват в дадената литература, ние виждаме, че се говори за спестяване. Ама спестяването от своя страна води до смаляващо мислене. Тук има и една информация, която сме качили в YouTube канала на Together България, креативното мислене на плейлиста, и слушайте го целият диск. Перфектен е просто, това е наистина много ценна информация. И там наистина казват, че човек може да има смаляващо или разширяващо мислене. И тук идва въпроса, ако започна да спестявам, защото познавам хора, които спестяват. И наистина много от тях са големи скрънзи. Те са скрънзи за абсолютно всичко. При тях няма приятелство, няма нищо, всичко е пари. Имам един приятел, който така ги определя хората. Кой е добър и кой е лош, който има пари, който плаща и дава пари. Като няма пари и не дава, не е добър човек. До там е стигнало мисленето в тази посока. И наистина, ако един човек мисли за спестяване по начина, по който просто трябва да спестява, да се лишава, да отделя постоянно, те наистина го прави един човек, който има смаляващо мислене и започва много да се страхува за парите си и никога няма да ги инвестира. Защо се страхува за парите си и отказва да ги инвестира? Ами, защото той с толкова труд, с толкова лишения ги е спестил, че той никога няма да ги накара да заработят. И затова скрънзите наистина започват да имат едно смаляващо мислене.
Обаче, какво да направим? Хем мисленето да не е смаляващо, хем да имам достатъчно пари да инвестирам. Защото когато един човек реши да се развива в живота си, да борави правилно с парите, осъзнава, че те му трябват като парична маса, като сума, която да има. Ето, отговора на въпроса е в тази книга. Парите или живота. Когато човек търси, продължава да чете и да търси, защото отговора винаги го има някъде. Много е важно да не спирате търсенето, четенето и да умеете да миксирате информацията. Авторите са миксирали информацията и то това е гениалното и в тази книга. Че всъщност не е необходимо да се ограничаваме, а е необходимо да разберем кое наистина ни трябва и кое наистина не. Един много простичък пример ще дам, който редовно го давам. Аз имам мобилен телефон. Този мобилен телефон съм го платил на 100%. Колко да струва, съм платил всички пари. Па кажем, струва 2000 лена. Аз съм ги дал 2000 лена. Обаче от този мобилен телефон аз ползвам едва 10% от капацитета му. Което означава, че 1800 лева съм ги дал на празно, хвърлил съм ги. Това са мои пари, които не е да съм ги спестил, аз съм ги хвърлил. Може да го направите това упражнение, да вземате пари и да хвърляте на пътя, да видите как ще се почувствате. Същото е, когато ползвам вещи, които не ми трябват, или вещи, които дори още по-зле правят живота ми по-лош, или го давам за услуги, които правят живота ми още по-лош. И ето, тук идва смесването на мисленето, на четенето на информацията, на мисленето, при което ние можем да спестяваме, не като се лишаваме, а като направим ревизия на това, кое наистина не трябва и кое наистина не. Кой съм аз, защо съм тук? Тези неща, които си вземам, купувам и искам, те наистина ли ме приближават към това, което искам да бъда? Гениална книга е Парите или живота и тя помага на хората да си отговорят на този въпрос. Как хем да спестявам, хем да не се лишавам, хем да имам разширяващо, а не смаляващо мислене. Ето, това е типичен пример за информация, която изглежда противоположна. Спестяване и инвестиране, смаляващо и нарастващо мислене, изглежда противоположна, но в тази книга можем да видим как виртуозите се умяват да обединят информацията и да ни помогнат да използваме наглед противоположна информация или противоречащи си твърдения, да ги направим твърдения, които да отиват в посока, в която ние можем да постигнем абсолютно всичко. Това беше от мен за днес. Научете се да миксирате информацията, продължавайте да търсите, не се отказвайте и не дейте застава само от едната страна, като коне с капаци, щом нещо сте го научили и сте застанали на позиция. Обратното да не може да бъде вярно. Това беше от мен. За днес желая на всички приятна и успешна седмица. Чао!